Броят на загиналите от мощното земетресение, засегнало Турция и Сирия, надхвърли 21 000 души. Според официалните данни, 17 674 са загиналите в Турция, а 3377 в Сирия. Земетресението случи в понеделник и беше с магнитуд 7,8 по Рихтер. Зимните температури са причината за затруднената работа на спасителите. Първата помощ от ООН достигна зоните, контролирани от сирийските бунтовници, но надеждата за намиране на още оцелели намалява. Какво обаче се случва в Турция и в Сирия и какви ще са перспективите пред двете държави? Сега разговаряме с журналиста Мехмет Юмер, който е при мен в студиото. Здравейте, господин Юмер. Здравейте. Може ли да прогнозираме от сега кога ще успее Турция да изтири, да се стабилизират след тази ужасяваща трагедия? За Турция все пак можем да говорим в така по-конкретна перспектива, тъй като самият президент Реджеп Тайип Ердоган обяви, че за една година ще бъдат построени нови жилищни сгради, в които хората да бъдат така приютени и да се търси решение на тези проблеми. Мигновено, буквално, така беше реакцията на Анкара и на властта в Анкара. Докато за Сирия няма много точно как да го анализираме и да го оценим от дистанция. Защо го казвам? Защото в Сирия, тези региони не са точно под контрола на официален Дамаск. И особено там, където е най-голямото бедствие в Идлиб, те са пък бунтовниците, които се воюваха срещу Асад. Така че достъпа на хуманитарна помощ, по-скоро това идва от Близкия изток, искам да уточня, държавите от залива, те се притичват по-скоро, отколкото ако Русия и Иран направят помощи, те пък отиват при официален Дамаск. И там има и, разбира се, критики, че не се конвоират правилно към бедстващи региони, но там аз не бих се ангажирал с много по-вече конкретика, тъй като стана дума и за това Турция да помогне в тези региони, в които тя има периметър на влияние, тъй като тя има 4 военни операции до сега в северо-западната част на Сирия, но пък знаете, че с Брюксел има, Анкара има споразумение за бежанци, за финансова помощ и доколкото разбрах, те са много обвързани нещата за финансовата помощ. Тук, може би, най-спешното е за хуманитарната помощ, на мига да се помогне. Така че за Сирия наистина в тези региони, където удари земетресението, за съжаление, не са много добри нещата. Хората бедстват. Аз гледам и такива видеа от сирийските бедстващи зони, които просто това е трагедия и няма как да го опишеме. Трябва всеки да се организира и да помогне. Но що се отнася до Турция, това може би все пак ще има някакво развитие по отношение на факта, че тази година трябваше през лятото да има избори в Турция. Прощавайте, и в този ред на мисли природното бедствие изненада властта, но те така или иначе трябва да направят необходимото, за да може да се даде някаква надежда на хората, които бедстват в момента. Само че това, което международните агенции ни казват, е, че заради забавянето на спасителните операции се надига гняв срещу Ердоган. Така ли е наистина? Ще може ли това бедствие да окаже някакъв резултат, ако изобщо се случат избори през май?
Сега, аз говоря за избори по принцип, понеже трябва да има избори, но знаете, че сега се обяви 3-месечно извънредно положение. Така че тук да вметнеме по Конституция, ако не е военно-временно положение, няма причина да се отлагат. Сега пък чувам и политици, които казват, ние и без това заприличахме на военно-временно положение. Но за гнева, тук сте права, защото в първия ден наистина реакцията не беше на ниво, не беше адекватна и това не е мое мнение. Вие цитирате така специалисти, обаче и турските геолози, сейзмолози, архитекти, които значи в Турция 24 часа вървят предавания от местата на бедствието. Това са 10 областни града. Успоредно с това, обаче, хората питат и защо се случи това нещо. Нали? Сега точно в този етап още шокът не е отминал, първичния шок, за да отстъпи място на гнева, защото хората, като ги изваждат, те поне ръкопляскат тези спасителните екипи, защото да им вдъхнат малко кураж, да видят, че са на земята, че са живи. В този ред на мисли, специалистите, за които споменах, наистина един от тях беше геофизик, изчислил, че по троините средно аритметично може да има 192 000 души. Сега вие споменахте вече заедно с Сирия, в Турция вече горе-долу наближава към над 18 000 са жертвите. Ако ги разбиеме, така, да, на Турция и Сирия. Сега в Турция още хората са под влиянието и въздействието на първичния шок. Разбира се, гняв има и той се вижда от камерите на репортерите, които аз гледам турските медии от 24 часа почти. Има гняв, но той по-скоро е за недостатъчно бързата реакция, за да се осигурят необходимите нужни така провизии и топли дрехи и така нататък, но там да не се отклонявам. Значи, на този етап видяхме, че президентът Ердоган отиде на място. Сега, един политик като Ердоган, който е бил 20 години начело на държавата, а още повече и два мандата кмет на Истанбул, бройте го близо 30 години, той мисли с друг менталитет. Значи той отиде там поради няколко причини според мен. Първата е, ето за гнева идвам сега на хората. Хората казват, вие управлявахте 20 години. През цялото това време, особено в бедстващите райони, в Кахраман Мараш, те имат много голяма подкрепа, управляващата републиканския алианс на националистическото движение и на Ердоган, партия на справедливостта и развитието, са много така популярни в Кахраман Мараш. Фактически, 20 години управление, как преминаваха тези сгради, как получаваха разрешителни, как всичко това се е допуснало. Гневът ще дойде, може би, и оттам. Защото явно е имало много некачествен контрол върху строителството. И Ердоган, като опитен политик, той мисля, че бързо преодоля първичния шок. Отиде на място, според мен, по няколко причини. Първо да напипа пулса на хората, как те сега гледат на властта. Отделно няма да скрия, това е и един вид пиар действие, защото имаше такива анализи, които видях, извадени от неговите изказвания. Нали? Ние сме самодостатъчни. Тоест, по този начин той малко или много дори така прави реверанс към Запада, може би, въпреки че никаква помощ не е излишна. И още една друга причина, според мен, би било
там да се, да се, освен да се усети пулса, да се обещаят някакви по-конкретни неща лично от президента, хората да бъдат успокоени. Тоест той да внесе малко или много успокоение в Да, но мащаба на такава трагедия може ли да се внесе? И то именно от политическите фигури успокоение. Разбира се, че това е много трудно. Аз имам предвид самото действие на властта този път, понеже в първия ден и самият президент призна, че са били затруднени. Той нещо такова каза. Въпросът е, че никой не го е очаквал. Само че, както казах, специалистите от много време са го предупреждавали. Сега на този етап се правят сравнения с, примерно, имаше едно земетресение в Средиземно море, което удари Измир през 2020, когато Измир загуби 117 души. Над 1000 ранени, 15 000 останаха без покрив. Тоест, специалистите казват, това нещо, властта е отговорна за това. Да, права сте, че ако има някакво недоволство след преодоляване на първичния шок, това недоволство може би ще проличи с още по-голяма сила, но фактически извънредното положение ще накара все пак властта да има своя периметър на влияние и тя няма да го изпусне този периметър на влияние, според мен, тъй като имаше от опозицията, защото извънредното положение мина през Меджлиса, но опозиционните партии казаха защо 3 месеца, не беше ли достатъчно 1 месец. Тоест, сега гледам и лидерката на Добрата партия Мирела Акшенер заявила на въпрос за датата на изборите. Ще ги проведем, може би, без да е сигурно, 18 юни, казва тя. Но, според мен, много трудно би било на фона на тази трагедия, болката на хората едва ли ще отмине. Тя няма да отмине не за месеци, а за години. Така че, но пък по Конституция трябва да се предприемат действия по посока на изборите. И никой не знае на този етап как ще се развие ситуацията. Въпросът е, че на този етап Ердоган, турският президент Реджеп Тайп Ердоган, ми направи впечатление. Той не отправи послание това да бъде над политическо обединяване на поле, на место. И фактически си съхрани периметъра, а в следващите месеци, според ситуацията, пак да обърне нещата в своя полза, т.е. той да бъде все пак контролиращият фактор. Да. Колкото и, може би, неправилно и нетактично да звучи, ще се опита ли да извлече ползи за политическото си бъдеще Ердоган от тази трагедия? Аз вече казах, че владетели като турския лидер мислят по друг начин. Вижте, и през 99-та политиците преживяха огромното земетресение, въпреки че те си заминаха от политическата сцена по-късно, защото през 99-та имаше също много бедствено положение, между 17 и 18 хиляди загинали жертви на земетресението бяха обявени, но те сигурно трябва да се умножат по две тогава. Тоест, това след 1-2 години породи една много голяма финансова криза, защото и днес тук анализаторите казват, че въпреки че тези бедстващи региони, 10 областни града, не са сърцето на турската икономика, обаче това ще забави поне за 10 години темпа на икономическо развитие на Турция с 2-3 пункта. Никак не е малко. Значи Турция трябва да се концентрира върху тези региони, 10 областни региони. Така че президентът Ердоган, разбира се, че ще има
ще иска да държи контрола в свои ръце. Не знаеме тези бедствия, как да го нарека и аз не знам, тези щети, айде така да го кажа, дали ще са съпоставими, те са много по-мащабни от 99-та земетресението в Истанбул и дали ще има някаква сходна ситуация, причинени от тези щети турската икономика да забуксува и още по да нарасне недоволството, за което стана дума в началото. Вече излязоха едни от първите анализи, които естествено те не са окончателни за това какви биха били щетите, икономическите за Турция. Споменава се цифрата 4 милиарда. Да, това е много, мисля, че условно ще бъде на този етап, тъй като ние виждаме наистина, той е с просто око на неспециалист, там разрухата е много огромна. Тя е направо апокалиптична. Така че може с течение на времето, като се оценят всички щети, тази цифра наистина и аз я видях да се умножи по 5, по 10. Ние не знаем как ще бъде. Каква беше реакцията на международната общност? Тук прави впечатление. Сега да започнем от съседите. България беше сред първите буквално държави, която се притече на помощ. Гърция. Виждаме как в такива бедстващи моменти човешкото с главна буква изтласква, избутва всичко останало, което се случва между съседите. Какво имам предвид? Когато президентът Ердоган по-рано печелеше изборите и така, на неговата балконна реч, той широко казваше, че границите на сърцето му са много широки, че печели Сараево, печели Кърджали и така нататък. Скопие да не се отклонявам, но вижте, народната мъдрост, комшулука, показа, че такава овехтяла неосманистка риторика въобще вече изживяла времето си. Вижте как хората веднага отидоха и помогнаха. България беше сред първите, но на гръцкия премиер също много така е опарен от по-рано изказванията на турския президент. Той казваше, за мен човек като Мицотакис не съществува, но вижте гърците пак. За международната общност видях анализи пак в тази посока, че малко или много натовските съюзници, особено Вашингтон, не бяха на нужното ниво, казват тези анализи, защото дрязгите, може би, сега да, пак повтарям, тук човешката драма излезе на преден план. Тя е в фокуса на вниманието. Всички се мобилизираха. Това е едно на ръка, но има и такива нюанси, които все пак вмъкват в анализа за отношенията, които периодично и хронично така се развалят. Може би от тук нататък ще видим. Аз видях един анализ след земетресението на една международна специалист, така, един международник, Дама Барчен, Инанч се казва. Дали Ердоган ще си промени стратегията, изборната стратегия спрямо Запада или дали Западът ще промени стратегията на Ердоган в бъдеще, в такъв смисъл, че знаете, преди природното бедствие, което наричаме земетресение, аз лично го окачествявам като апокалипсис, Ердоган много беше така ядосан на тези западни посолства, които затвориха посолствата си с предупреждение за тероризъм. И това беше в дневния ред на Анкара, но природата изненада всички. За съжаление, много лошо. С лоши такива поличби.
Но това беше дневния ред на Анкара, т.е. но тук насетне пак ще бъде интересно да се наблюдава каква ще бъде какво ще бъде поведението на Анкара спрямо Запада и съответно обратното. Много ви благодаря за този анализ. Това е тема, която ние продължаваме да следим и ще продължаваме да разговаряме в нашата студия. Благодаря.